Професионална агротехническа гимназия вече много години е ковачница на кадри за селското стопанство и българската икономика. От началото на своето създаване, училището ни заема важно място в обучението на младото поколение. Голяма част от седмокласниците в края на учебната година се изправят срещу неизменния въпрос: къде искам да продължа да уча, с какво искам да се занимавам? Ние предоставяме възможност на всеки да избере най-подходящата за него специалност, да изпита удоволствието да получи знания, с които ще успее да се реализира в живота си на възрастен. Училището ни успява да се впише в съвременната образователна среда, която изисква въвеждане на все повече и по-модерни методи на обучение. Сградата на теоретично обучение разполага с високотехнологичен STEM център с компютърни кабинети и лаборатории. Всяка учебна стая е оборудвана с интерактивен дисплей, което допринася за качественото обучение по всички предмети от общообразователната и професионалната подготовка. За новата учебна година предстои разширение на STEM центъра и още 3 кабинета, с които ще се повиши интереса на учениците към науката и технологиите. След 5 години и успешно положени държавни зрелостни изпити, учениците, завършващи професионална агротехническа гимназия, получават диплома за средно образование и свидетелство за трета степен на професионална квалификация. Механизация на селското стопанство. Учениците по тази професия придобиват правоспособност водач на моторно превозно средство категория ТКТ, категория Б, категория ТВК и ТВК-Z. Икономическа информатика. С разширено изучаване на английски език, завършилите имат възможност за реализация във всички сфери на пазарното стопанство. Компютърна техника и технологии. С разширено изучаване на английски език и възможна реализация в областта на компютърните системи, профилактика и експлоатация. Спедиция, транспортна и складова логистика. С разширено изучаване на английски език и възможност за реализация във всички сфери на пазарното стопанство. Експлоатация на автомобилния транспорт. С разширено изучаване на английски език, завършилите успешно могат да работят във всяка фирма, извършваща пътнически, товарни и туристически превози. Учениците в професионална агротехническа гимназия имат възможност да се включат в различни извънкласни дейности според своите предпочитания. С удоволствие споделяме, че училището има дух в оркестър, който събира любители на музиката от различни класове. Танцовият ни състав вече няколко години ни радва със своите изпълнения и награди. Танцорите от Лудо Младо участват в различни мероприятия, свързани с училищните ни празници, в конкурси и състезания. Тяхното поредно отлично представяне е на 25-ти национален ученически празник за хляба наш в Благоевград, откъдето се завърнаха с второ място и награда на журито за най-атрактивно представяне. За поредна година страхотните момчета от училищния футболен отбор доказаха, че трудно могат да бъдат спрени. Волейболен отбор. Продължаваме традицията на спортните отбори в училището. В дните между 28 и 30 март 2024 година в село Георги Дамяново се проведе регионален етап от състезанието Млад фермер. За поредна година отборът от професионална агротехническа гимназия Никола Йонкова Пцаров взе участие с трима състезатели в трите направления. Валентин Турньовски от 12-ти В клас спечели трето място в направление Майсторско управление на трактор. На 24 април 2024 година на междуучилищно състезание най-добър млад автомонтьор и водач на моторно превозно средство в град Мездра, момчетата от 12-ти клас специалност Механизация на селското стопанство спечелиха наградата за най-добър млад автомонтьор и водач на моторно превозно средство за 2024 година. Голяма гордост за нас е и участието на ученици от клуб Пътуване в страната на елементите с ръководител госпожа Камелия Пенчева в Младежки воден парламент с президент Никола Николаева от 12-ти А клас. Новата ни визия. Обликът на професионалната гимназия се променя след като започна проектът «Обичам моето училище». Красивите изображения, фототапети, ще вдъхновяват учениците ни да търсят нови знания и да вярват в мечтите си. Всяка от учебните стаи, коридорите и фоайетата ще бъдат естетично украсени
и в тях ще витае приятна атмосфера. Ако искаш бъдещето да е различно, развивай се с нас!